Ех, ти си хубава, гледай колко е хубава. Сещаш ли се от кого? Да, разбира се. А, сещаш се, я. Да те чуя ли? Не. Не. Нямам микрофон вече. Нямам микрофон. Гава? Аз къде ми бягаш? От тази страна ли искаш да стоиш? Да не би тя да обича този си профил. А виждам ведеска и тайко сега какво само е пипаш. Никол Шерцингер. Знам. Точно така. На Никол, между другото, ти каза Шерцингер, защото в България така казват, наистина нейното име. Но аз в няколко нейни интервюта забелязах, че доста хора бъркат името и всъщност тя самата казва, че е Шерцингер. Така че имаме много спорове дали е Шерцингер или Шерцингер, но в България масово се пише Шерцингер. Да. Аз казвам Шерцингер, да. Но... Казвай както, е както намериш добре, както да. И казват в Америка. Но нещо специално, с което по-късно ще се намажем, това е кокосово масло. Ще разбереш защо го носа. То е една хитринка, която е доста полезна. Ще разбереш как ще го използвам. Аз няколко пъти казвам, че Никола е много обичана в България. Тя, разбира се, е световна звезда, но е обичана много и заради нашия Гришо. Тя е приятелката му. Тя си по-българка вече. Нали, какво? Кажи ми какво още за нея. Това, което е известно за нея, че тя всъщност е родена в Хавай, в семейство на баща хаваец и майка ѝ има руски, по-точно украински корени, което мен силно ми направи впечатление. По-късно обаче родителите се развеждат, тя се мести с майка си в друг щат, където взима фамилията Шерцингер от втория си баща Гари Шерцингер, а не от истински баща. Аха. Което, да, много малко хора го знаят като известен факт за нея. Тогава тя получава като подарък касетофон с дебютния албум на Уитни Хюстън и тя на 6 годишна възраст решава, че стане певица. И става. Да, точно. Виждаш така. Ли? А да не забравяме, че беше част от умишката група Pussycat Dolls, беше жури в X Factor, британския X Factor. Ох, гледай колко е красива. И естествено, гадже на Григор Димитров. Да. Айде сега да отидеме при Дженифър Бенедикшън, освен ако не ми кажеш, че е Бенедикшън. Да. Ми той може само да прецени точно как е. Здравейте, мили мои красиви дама. Много ни е красива дамата днес и ще преобразяваме обаче още. Да. Така че, ако искате да започнем с косата, винаги красива, черна, лъскава, въпреки че след последната победа на Гришо малко я промени. Да, малко се я промени. Това, което направи тя е наистина все по-навлизащата актуална прическа, равна плътна черта. Това, което ще направим и на Деси, и то в ефир, ние ще подстрижем нейната коса със специална техника, с която ще ни е нужна машинка. Препоръчвам силно това след малко, което видите, дами. Не го правете сами във вас, защото е доста опасно. Все пак е машинка. Ще постригваш деси с машинка. Да. Да. И ако искате това да го направите, помолете вашите фризьори. И ми забрани да сядам на стол, между другото, така ли? Да стоя права. Освен, аз се чудя, защо не сядаш и седиш. Това е важно ъгъла на гърба. Добре, на всичко... се, ще трябва да си сменим все пак местата. Да. Предполагам аз да дойда тук, а вие с деската. Аз само искам да си подчертая, че Никол, наистина в последно време пусна ни снимки на новата си визия, на новата си коса, която е къса. Но малко след това пак отново се появиха снимки с дълга коса, така че може най-вероятно си е махнала просто екстеншените. Поне аз така си мисля. И може и така да е деска. Да, да. Но и дори да си е махнала екстеншените, е важно да се освежи косата, линията и така. Чакай преди да ми кажеш само защо държиш това кокосово масло, да видя тук какво ще направим. Ти си изправила косата. Така, много е важно косата да е суха, разбира се, и да е в перфектно право положение, за да се получи тази равна линия. Да. И деси да не мърда, нали? Да не си наклади главата наляво надясно. Това е едно от основните изисквания. Да. Сега, навеждаме леко главата напред и така, деси диша внимателно и спокойно. Даже след не диша, което, ако такова, ако е възможно. Да. След сега, което взимаме внимавай тази машинка, преценяме, т.е. вашия фризьор преценя колко искаме да махнем от дължина. Колко и понеже не искаме да е като Никол на максимум, Рапа, ще махнем някъде около 4 пръста. Вау, нали? Много е. Но... Гала? Добре, айде 3. Последно, дай, сними се над нея. Добре, айде 3. 3. Мяйте 3. Да, мърдай. Не се, аз трябва да те карам и да ми разказваш, но сега мълчи. Знам, че всички жени в момента сте запели да, но аз ви показвам техниката, която е супер ефектна. И става безупречна линията. Важно е на фризьора ръката да не му трепези, слава богу. Пила съм си успокоителните тази. Боже! Деска? Ами аз не дишам. Не дишай. Ето да кажа някои други неща. Не мърдай. Скъпи дами, пак ви казваме. Това не го правете сами у вас или с приятелки или с който и да е било. Това само единствено фризьора може да го направи както трябва. Иначе рискувате... Стой, не мърдай, ти порази. Се дръпнявам ли се дръпнеш да погледнеш, след да видиш? След малко първо изравняваме. Ма вярно? Сега ще видите, като си изправи главата,
перфектната линия как застава. Най-бързото ми подстригване в живота. Да, общо взето най-бързото деска. И на мен да, така ми се струва. Глеждаме малко по-далече. Да. Зарезваме за всеки случай. Някъде, ако се е скрил някое косъмче да го... Абсолютно. Ето, тук се е скрил. Да. Деси, главата ти е в изправено и наведено положение. Да. А да, да. Изправя е тя. Божичко, ето, това наистина е... Ефектно и бързичко го направи, признавам. И така, това е много хубава пострижка. Специално тук за косите... Тук лекото е гъл, че не трябва ли ни нето ще отиде напред? Това е важно, това е хубава техника за коси, които са тъна косъм. По този начин косата изглежда плътна и тежка. И едновременно с това дава вид за здравина. При по-плътните коси обаче е хубаво да направим това, което сега ще допълня като ефект. Де си били справила главата? Да. Ето. Да. Дай, сега може ли да се разроши нещо, да, да направим? След малко, да, само. Аз след малко, добре. Един допълнителен штрих с ножичката, понеже не искаме да стои като отсечено с брадва. Да. И по този начин пикираме, т.е. вашия фризьор. Пикираме. Да, пикирането е вид станяване на косама. В долния край, не, да. Да, в който не се използва филажна ножица, която аз смятам, че е крайно вредна. Крайно време да я изхвърлим от фризьорските салони. Именно... Добре, Деска, докато да, те пикират, ще ми кажеш и за това кокосово масло, какво си го ханала в ръцете, да, не мърдай. Докато не мърдай, Никол имаше кадрици, когато изпълним нейната дълга коса, тя точно кокосово масло слагаше на нейните кадрици, то във вършицата, защото наистина то действа като хидратант и доста и помага да и заздравява косата й. Освен че тя ползва това кокосово масло на косата, тя го ползва на много други места, където ще ти разкажа. На много други места? Да, ще се очудиш на някои, на някои места, ще се очудиш, както и аз се очудих. Дай да го но за кокосовото масло има нещо малко по-интересно като история при нея. Тя съответно е голям фен на този малко, продукт. Може. Да, може да сложим. И е решила съвсем скоро време да си пусне собствена линия с кокосово масло, което да бъде в някакви малки удобни тубички, където жените ще могат да си го сложат в чантите и да бъде лесно проносимо, защото трябва да си призная, не е лесно да влачиш по един буркан в чантата. Ими, да. Другото нещо, което не разбрах за специално за кокосовото масло, е, че нейната Леля, която живее на Хаваите, и отделя всяка и прави кокосово масло всяка година и отделя в някакво буркана. Те имат семейна рецепта, разбираш, не е просто някакво био, някакво хубаво кокосово масло. Да, органично. И всеки път, когато Никол си ходи вкъщи, тя поне си взима някакво буркана с кокосово масло. Лично направени от Леля. Ми казват колегите защо рецепта, а не просто екстрахиране. Така е, наистина извличат го, но откъде да знам, при маслата има топло извличане, студено, без ръчно пресоване. Това имах предвид под рецепта, може би си имат нещо, което съхраняват всички ценни качества на маслото, като го извличат, не знам, но прави го нейната Леля. Така е, точно така, така. Сега ще продължа да ти кажа какво точно прави тя с това кокосово масло. Да покажем линията на прическата, да видите колко перфектно е станало. Да. И вижте вече как стои. Мога ли да изложа малко на връхчетата или няма да е добре на тая прическа? Кокосовото масло е полезно за всичко, както казахте. Така, и ай, сложи тогава малко на връхчетата. Малко ще сложим от кокосовото масло. Да. По този начин ще хидратираме дължините, вместо изкуствените кристали, така наречени, които смятам, че са абсолютна глупост. Интересното масло е окей за косата. Че тя използва косовото масло и за нейната кожа. Да. Известно, че Николкото има доста хубава кожа и тя е една блестяща, една такава чиста много блестяща красива, кожа. Да. Да. Гледай. И излязоха няколко статии, в които се пише, че Никол Шърсингер използва кокосовото масло като дезодорант. Като дезодорант? Да. И то е мазничко. Не е мазничко, малко, обаче склонна съм да го вярвам, защото виж колко му е силен аромата. Гледай, това е лъснала. Ето е, виж колко е. Ма красива е. Сега не, може не знам да рече, с какво се мажи, има, как се мажи, но е красива. Коса, има хубава кожа, но държи на още нещо, което е много важно според нея, да, жените да имат като визия, и това са именно ноктите, маникюра. Защото, знаеш, при жестовете ние често не се забелязваме нашия маникюр. Така че, да, днес кокосото доста добър. Аз ви предлагам сега обаче да видим пет нейни топ съвета, свързани с външния вид, неща, които тя харесва. Там е включен и грима, въпреки че на него ще обърнем по-специално внимание след малко. Номер 1. Бяла секси тениска или потник. Обожавам ги. Може да ги облечеш с кожено яке и скини джинси и си готов да излезеш с равни обувки или стокчета, независимо дали през деня или вечерта. Когато просто се мотая с приятелки и искам да се отпусна, слагам една хавайска пола с малко цвете и хубав потник. Може и пуловер или кожено яке. Дрехите на пластове винаги са добра идея. Непременно имам черна очна линия в дамската си чанта. Обичам я, прави очите дръзки.
Можете да сложите през деня малко по вътрешната страна на окото, а вечерта от вътрешната. Аз всъщност слагам от вътрешната страна на окото, а понякога и около цялото око. Така наистина придобиваш хубав котешки поглед. Добре, момичета, искате ли да инвестирате в чифт черни или нюд обувки на платформа? Те вървят с всичко. Инвестирайте в качествени обувки и ще ги носите за дълго време, а те са класика. Що се отнася до червилото, обичам да си слагам цвят нюд на устните, но може прасковено или ярко червено. Сега наистина усещам кораловия цвят на устните си, който ги прави да изглеждат сочни. Добре, нейните тайни. След малко още ще поговорим за стила в дрехите, но сега за грима. Пак още малко грима. За грима. Очната линия чухме. Да, грима е така наречения пушен грим. На мен силно ми напомня на грима, които нашите фолк-певици използват, защото забележи колко е силен точно около очите и винаги има очна линия, която е и отгоре, и отдолу, почти навсякъде. Да. Постигаме този котешки вид. Котешки ефект, точно така. Тя също държи да ми изкули подчертани, така че е фен на скулптурирането. За устни, понякога път разчита на червено червило, понякога път разчита на по-бледо розово, в зависимост от настроението. Но определено аз не можах, почти не намерих снимка без грим. Тя от хората, да, които си ходи с тежки. Тя си обича актуалния хайлайтер, обича си контурирането, да, и всичко, и което може да предаде свежи си красота. И задължително мигли. Тя също обича мигли. И то тези рожевите мигли. Да. Тези ли са нейните мигли? Ти блястовича, да. Да. Така е. Ти имаш ли такива мигли? Ами аз имам мигли също днес. Не знам дали са от рошавите мигли. Не мога от средния да модел, преди рошавите. Да. Друго, което може да кажем при нея, специално за грима, това, което ми направи впечатление, е, че нейните черти са много силно изразени. Така, да, тя има хубави скули, хубави устни, хубаво носле. Много лесно се получава. Много лесно се получава грима върху нея. И да разгледаме сега, колегите ще пуснат кадри. Надничане в дамската чанта на Никол. Да видим какво има там, освен чухме за очната линия. Очната линия е задължителна при нея. Но да видим какво друго има. Вие ми разказвайте от това, което ще виждаме. Успях да намеря тези кадри, които са доста интересни за мен. Тя обича дамските чанти и в момента виждаме една от нейните любими дамски чанти. Казвам любими, защото тя се похвали, че е доста изхабена от пътуване. Естествено, тя има портфел. От портфела си вади една карта, която се гордее с нея, че била ученичка в едно училище в Нью-Йорк. Тук показва един ключ. Ключ, който се казва Giving Key. Този ключ обаче е изработен от една така страхотна мацка, тя казва, която не има бездомни хора, за да може нещо да им даде в замяна, и те изработват тези ключове, слагат ни специални надписи и когато вече пресниш, го даваш на човека, който има нужда от този надпис. Преди малко видяхме ни хавайски бижута, които са наследени от собствената и майка и се предават поколение на поколение. И разбира се, слънчеви очила. Тя казва, че трябва да се крие от слънцето, а също така от папараците, които последно време са луди по нея. И това, което показва в момента, е едно ангелче, сувенир от нейния любим участник в X-Factor. Между другото, сега се сещам, че когато говорихме за грима, тя обича слънцезащитен крем и държи. Винаги да е слънцезащитен. Винаги да го има, независимо от сезона, но държи да има лутеин, съставката лутеин в нейните слънцезащитни... Да си хапа домати повече. Добре, да, чухме за бялата тениска, чухме за пластовете, да, дрехи. Какво друго обича да носи? Тя от звездите, които мога да кажа, че обича дрехи, които всяко на момиче би носило. От широките дънки, до късите поли, до клиновете. Ти за това си така също. Дънковите якета, тениски. Но като че ли в последно време доста набляга на туалети с дръзко деколте. И даже когато беше на гости в шоуто на Конан, там успя да разсее доста водещият. С деколтето си ли? С деколтето си, да. Ето. Тя даже му казва в момента да се фокусира, защото абсолютно разговор не тръгна в правилната насока. Но искам да забележа той какво прави. Абсурден е. Какво прави сега човека? Нищо. Опитва се да не я гледа. Опитва се да не я гледа. Че без защото... да искала е отишла по такова деколте. Да, тя въобще не е искала. Хич не е нарочно. Да. Той се извинява въпреки всичко, но за мен неговото поведение си плаче за тази кампания с хаштаг Мито. Е, добре, плаче сега. А тя за кампания плаче? Това адекватно ли е? Да. Не знам как. Ако някой отиде в такова телевизионно шоу известно и водещата държи по такъв начин,
Не знам как. Еми, ти по-би трябвало да знаеш. В Америка си живял как. Еми, да, ето, както там, виждаш, минава. Там това се възпре като комична история. Нали, не, никой не пострада от цялата тази ситуация. Да. Възпре се като. Добре, за голяма част от дрехите, които тя слага по себе си, отиват на перфектна фигура. Не може да ги сложи всеки. Как поддържа тая фигура? Ами, как я поддържа? С здравословно хранене, фитнес и диета. Но понеже казахме за страхотната й фигура, не забелязваш ли страхотните й гърди, които са станали повод на коментари в последно време? Защото и на X-Factor се появи с едни такива декотета, освен при Конан, с гърдите напред. Дали се естествени? Да, самата не бляга на това. Шарен Осборн ги закрива по време на X-Factor и се носят много спекулации, истински ли са или не са. Това е другия въпрос. Дали Никол Шърцингер има красива, пък, силикон? Ако някой ден Григор ти гостува на гости, може да го питаш от мен. Мен ме вълнува този въпрос. Ай, питай се от ти тогава, Деси. Мен ме вълнува дали сме. Вижте колко добре не е, че Никола Димитрова. Какво е това Шърцингер? Да изгледаме този човек, да може. Така, говорим вече за нейното тяло. Да, ето е. Да, тя е известна наистина за това, че на 39 години и е в страхотна форма. Но няма как да не обърне внимание на нейното, на нейните задни части, на нейното допе. То е толкова стегнато. Я кажи как? Как? Не знам дали е възможно, но... Явно е. Разбрах, че тя прави по 1000 клека на ден. Което е много. Тя цял ден кляка, бе. Цял ден кляка, да. Виж, сега съм склонна да вярвам, защото наистина има страхотно тяло. Сега знаем, това са най-проблемните зони на една жена. Седалището и бедрата. Така че, ако правим клекова, наистина ще имаме и много добри резултати. Пък ако вземаме и гирички в ръце и клякаме с тях, едно комплексно упражнение. Сега тук колегите ви казват, че нашата сценаристка Ева, която в един период много активно спортуваше, правеше по 1000 коремни преси, което според нея и отнема половин час. Значи не било чак толкова. И май не е чак толкова страшно, колкото ни си мислиме. Аз справя на серия и не е, което ми отнема около то час. Че завива си. Май не е толкова страшно. Самата Никола обаче не пропуска фитнес и танци. Това са нещата, без които тя не може. Поддържа се доста добре. Естествено, комбинирано с здравословно хранене. Тя от хората, които си хапват. Хапват си, обаче гледа да е на ниско въглехидратна диета и обича на закуска две сварени яйца да хапне с пушена сьомга, с пълнозърнест тост, на обяд плодове. Много голям фен е на хавайските храни. На сушена риба тон с соев сос, на банановите палачинки. Ти говориш клякам. Да, с кокосов сироп отгоре на тези ядки. Сега им забравих и думата. Каквото и да е покрити, да, с шоколад и... Макадамия май. Точно така, макадамия с шоколад. Аз даже в Хавай доста хапах от тях. Те са толкова маслени ядки. Да. Но тя държи се пак да е на ниско въглехидратна диета, така че за вечера гледа предимно зеленчуци, рибка, протеини, вода пие много, чисти тялото от токсини. А въобще дето здравословно хранене. Здравословното хранене е нещо прекрасно и аз се радвам, че така живее вече Никол, защото тя открито говори за един сериозен проблем, който е имала, хранително разстройство, булимия, ама наистина много сериозен, много напреднала фаза от много ранна възраст. Тя говори за това съвсем открито в един документален филм. Веднага след рекламата ще видим кадри от това, което казва и как се е справила с този проблем. Много трудно ѝ е било, но днес изглежда прекрасно. Давай клековете. Айде. Почваме ли? Почваме. След рекламите остава да видите. Никол Шерцингер за хранителното си разстройство булимия в миналото и за любовта си към нашето момче Григор Димитров. На финала е специалната среща на кафе с победителя в Big Brother Most Wanted Джино Бианкалана. И така, днес Деси краде за всички вас хитри ни от Никол Шерцингер. Дженифър Бенедикшън помага, направи и косата, разказват ни за грима, за косата, за дрехите поговорихме, за това, че спортува, че внимава как се храни сега. От много малка обаче е направила една грешка в храненето, която е довела до сериозно хранително разстройство в желанието и да отслабва, да изглежда перфектно. Така. Тя открито говори за булимията. Сега ще видим кадри от един документален филм, направен за нея. Правих го всеки ден, години наред. Всеки път, когато имах секунда насаме, аз си причинявах нещо. Така се получават мехури по ръцете ти, белези по ръцете ти. Аз се опитвах да крия тези белези, но смятам, че момичетата знаеха. Знаехме. Всички знаехме. Аз виждах белезите по пръстите й.
Виждах кокълчетата й. Когато си предизвикваш повръщане с пръсти, от стомашната киселина се получават белези по ръцете. Вредата от това се виждаше. Можеше да се чуе и в гласа й. Можеше да се види и във външния вид. На моменти кокалите й стърчаха. Това е от вида заболявания, които вредят на всичко. На зъбите, на косата, на кожата. Така че е все едно да виждаш как някой, когото обичаш, започва да изчезва пред очите ти. Самата аз го мразех това нещо. Отвръщавах се от себе си, срамувах се. Чувствах се ужасно самотна. Бях сред много хора, но никога не съм се чувствала по-самотна в живота си. Много сериозен проблем. Който обаче, както ти каза, тя го е започнала на доста ранна възраст, още на 12 годишна възраст, в едно интервю за Космополитън, за британски Космополитън, тя споделя, че е излизала посред нощ да тича. Смята и на 12 годишна възраст. След това се преборила до някъде с булемията, отива вече в Пусикетоус, там нещата се осложняват още повече, защото масово трябва да прави снимки и да си показва тялото. Постоянно започва да се мери на кантара. Броенето на калори става ежедневие общо взето и естествено тя казва, че булемията е отнело, щастието е отнело и абсолютно всичко, увереността, тя се срамувала да излезе ти даже. Ти нямаш нормален живот, всичко е подчинено на това, на тази да, на битка кантара, с грамовете, битката с кантара, да. Точно да. Така, но след това вече тя признава, че в последствие, когато се е стабилизирала, че вече няма значение кантара, даже колкото повече се мериш, толкова по-зле стават нещата. Може би това да кажем и на всички млади момичета, тази битка никога не може да бъде спечелена. И залога е твърде висок, залога е живота всъщност. Аз между другото не успях да открия нито една снимка нейна. Да кажем, че примерно по-едра в пубертетите години няма нещо такова. Никога не е била едра тя. Имат този проблем. Добре, Даска, да се обърнем сега към хубавите неща, които се случват. Тя е приятелката на Гришо, нашия любим тенисист. Да, тенис ракета номер едно. Ето ги тук. Заедно много ги дъвчат медиите. Естественото е нормално да е така, но много ги разделят. Чак се дразни. Така е, но тя пък откровено си каза, че няма нищо подобно. Напротив, те двамата си заедно, много са щастливи. Факт е, че много пътуват и са страшно заети, но въпреки това успява да напасне техните графици, така че да се виждат. А самата тя казва, че има много голямо сърце, което е родено да обича. Не съм чула още нашото момче пък заслужава Григор, да какво да каже по този въпрос. Така че тя не е специалистка. Тя твърди, че не е специалистка в връзките, защото знаеш на 39 години все още не е омъжена, няма деца. И с това се спекулира доста. Да. Но пък, знае ли се, може да... Скоро да стане госпожа Димитрова. Може да стане скоро госпожа Димитрова. Често ги виждаме по почивки заедно, което никак не е зле. На плажа ги снимат. Общо, една хубава, щастлива двойка са. Чудесни са и дай Боже всичко да е наред. Гледай колко много са секси, колко са сладки. Да, много да. Симпатични. Стискам палци, са заедно и всичко да е наред. Ако стане госпожа Димитрова, държи да я поканиш на кафе при нас. И аз държа да я поканя. Сега ще ви помоля с червените си обувки да излезете, защото червен килим ще сложим, но няма вие да минете по него, колкото и да сте ми звезди и готини. Валя, опъвай червения килим, хич не се бавете, защото ни чака специална среща с победител. Шампанското ни готово ли е, колеги? Всичко наред ли е? Вие сте готови, виждам, червени, готини. Да, коледни звезди, червени, рокли, тържествени. Да разказва. Ние така. Да помагаме ли нещо? Добре да ли сме? Килима? Айде да си видим победителя, който е два пъти победител. Първо 2015-та, вчера също грабна голямата награда в този сезон на Big Brother Most Wanted. Джино, нека първо да видим с каква заявка влезе в къща, а след това много ще си говорим.